Така, това са идеята за екскурзия до Израел, Иерусалим, по време на празника Рош Хашана от 11 до 13 септември, само че ние трябва да сме там един, два или три дена по-рано и съответно да си отидем до следващия ден, защото между 11 и 13 това е националният празник, новата година еврейската. Няма да работят нито влакове, нито автобуси, нищо, освен частни, разбира се, таксита. Но ние трябва да сме там преди това. Значи празника Рош Хашана, новата година, евреите надуват тръбите. Това е празника. Символиката на този празник е той е свързан с Възкресението, с второто пришествие. Това е тип логиката на този празник. Сега, нали, може да отидем за няколко часа или за един в Тел Авив от летището най-близо ще стане това. Тел Авив е красив град, но той е съвсем различен от Иерусалим. Той технологиите са там. Един от най-скъпите градове в света. Може да се отиде и нагоре до Галилейско езеро, където Исус Христос и повечето учениците му са били рибари тук в това езеро, са били апостолите, но най-главното все още бъде, разбира се, град Иерусалим. Ето го Иерусалим, Елеонския хълм, Храмовия хълм, западната страна на плача. Защо? Защото тук Исус Христос е бил проповядвал, после са го екзекутирали тук и на третия ден е възкръснал през 30-та година, е пролетта на 30-та година от първи век. Сега, държавата Израел е важна за нас да разбираме, защото тя е фактически изпълнение на пророчествата за второто пришествие. Нали? Тая държава, тя е била възстановена през 1948 година, след почти 19 века, нали, когато не е имало така държава, пък и хората, евреите, са били разпръснали по целия свят. Това става, когато римляните са унищожили Иерусалим и са го пожарили през 70-та година от новата ера. Евреите са ги разпръснали, да го пожарили са им храма и са ги продали в робство по целия свят. Исус Христос пророкува за това нещо през 30-та година, точно 40 години преди това да се случи. Той пророкува за това нещо на учениците си от Елеонския хълм. Нали, ето храма горе, как е бил, и те се събират на Елеонския хълм, ето към маслинките. И Христос казва, и когато Исус излезе от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат сградите на храма, а Исус им рече, виждате ли всичко това? Истина ви казвам, няма да остане тук камък на камък, кой да не бъде сринат. Това е Матей 24 глава. И когато седееше на Елеонската планина, дойдоха, ето го сега, Елеонската планина, това е Елеонския хълм, нали, който е на изток от храмовия хълм. Значи дойдоха учениците му при него насаме и рекоха, кажи ни кога ще бъде това и какъв ще бъде берега на твоето пришествие и за свършика на света. Ето сега, нали, това е въпроса. Кога ще случи това? Какъв ще бъде берега на твоето пришествие и за края на епохата, свършика на света? Това е за което говори, нали, Исус Христос. В тази седмица, когато те са го приели, фактически тълпите са го провъзгласили за еврейския цар, за Месията, точно същата седмица, в границите буквално на една седмица, преди да го разпъсне същата тая тълпа. Ето го оригиналното място, как изглежда от самолет, от дрон. Сега, това е едно масивно гробище тук, на западния склон на Елеонския хълм, който е на изток от Храмовия хълм. Ето го Храмовия хълм. Нали? Значи това е Храмовия хълм тук. На изток е Елеонския хълм и съответно имаме мюсулманския квартал, еврейския квартал и християнския квартал. Той е разделен на 3 Ерусалим плюс храма. Нали? Ето ги как са Елеонския хълм и Храмовия хълм, между тях е Кидронската долина. И съответно стария град Ерусалим и вече нататък и новия град Ерусалим. Ето джамията Ал-Акса със сребърното кове, една от най-големите джамии. 5000 души май събирала.
Разбрах. Не съм влизал вътре. Но за нас е по-интересно тук джамията на скалата, която е фактически оригиналната локация на Соломоновия храм. Е така изглежда мястото. А, евреите казват за това място, тая скала, която е под златното кме на джамията на скалата, че от тук, това е еврейската равинска традиция, нали? От тук Господ е създал Вселената. Това е основополагащия камък на Вселената. От това място тук. Нали? Ето го. И тук са фактически някъде, не съм сигурен дали това е покрива на Храмовия институт, който е точно зад западната стена на плоча. Тук се събират фактически евреи, но Храмовия институт е някъде тук. Тук евреите се подготвят да строят трети храм. Ето го. Това е главният шеф там, който подготвя, като това вече е покрива на Храмовия институт. Като идеята е, че този проект тук, това е истинска картинка, оригинал. Този проект тук трябва да отиде на това място. Значи елиминира се джамията на скалата и евреите построяват тук храм. Те са готови за това нещо. Нали? И затова се молят, затова са постоянно тия срещи. Това са тия камъни, за които Христос каза, че камък върху камък няма да остане. Всичко това ще бъде сринато. И те се виждат. Значи ето тук те първите три реда са съвсем различни камъни от тая средната секция, нали, която... Значи най-вероятно е те първите три реда са от Соломонов страна, още както си първия храм. Нали? И после вече било разрушено всичко, оттам нататък турския султан, преди около 500 години, го изгражда на Нова Иерусалим и нагоре вече третата секция, най-вероятно англичаните са го построили през 20 век. Ето ги тия камъни, за които се казва, че няма да остане камък. Тук се молят евреите на западната стена. Като идеята на този храм е, че той е фактически като контакт, като степсъл, като някаква връзка между небето и земята. Нали? Такова даже видение има. Яков има такова видение. Тук на това място, то се вижда как фактически, защото това е изкуствено направено всичко. Нали? Тук с настилка, с баластра и така нататък. Огромно е. А тук обаче се вижда точно как не е вече настилка, а тук си оригиналната скала, която си древната скала, която ето място. Фактически тук се вижда, че това си е старата планина. Върха на планината, ето го тук. Това е скалата под купола на скалата. Тук е бил ковчега на завета и което е, разбира се, по-важно, това е светих на Соломоновия храм, но което е по-важно, фактически те са вярват и в момента, и аз вярвам, че е така това. Това е била оригиналната локация на Едемската градина, което пък всъщност, значи, Едемската градина 4000 години преди Христос. Това означава, че всъщност тук е бил дървото на живота. Тук змията излъгала Ева и така нататък и така нататък. Това е бил 4000 години преди Христос. 2000 години преди Христос Бог призовава Авраам да пожертва неговия син Исак на същата тази скала. Хълма Мория е същото място, което е и храмовия хълм. Разбира се, Бог предлага заместителна жертва в последния момент преди екзекуцията на Авраам. И съответно тук е било и мястото, където после са разпънали Исус Христос. Същото е планината. 1000 години преди Христос цар Давид завладява Иерусалим. Това тогава е било губно, т.е. това е мястото, където са вършели житото, са фърляли нагоре, нали, житото, стружките да ги отвее вятър и така нататък. И това е всъщност картинка в един момент на възкресението, награбването, което е пророкувано тук да се случи. И съответно сина на цар Давид Соломон изгражда тук този храм. Вавилонците го разрушават след 400-500 години. После обаче пък Бог разрушава Вавилонската империя, персийците влизат, цар Дарий, цар Кир
неговия син, фактически финансират възстановяването на храма, което се случва по времето на Неемия и Езра. Те възстановяват храма и съответно тук вече се ражда и Исус Христос между 6 и 4 година преди новата ера, на около 10 км от храмовия хълм Сион в градчето Витлем, което в момента е квартал, разбира се, вече на Ерусалим. Ето, тук трябва да отидем. То се хори с градски автобуси, но по-добре да си фанем. Хори съм с градски автобус, не е проблема. Църквата на Рождество. Ето тук се вярва, че е бил роден Христос. Съответно на 40-ти ден майка му и баща му го завеждат в храма. После, когато става на около 30 години, Исус Христос отива в пустинята, която е на запад от река Йордан, от около града Ерихон, който е пък точно на изток от Ерусалим, 30 на километра. Там също може да се отиде и с градски транспорт може да се отиде. Тук е бил Христос в пустинята. Така, връщаме се в Ерусалим. Това е Кидронската долина, която е между Храмовия хълм и Елеонския хълм. Тук Христос минава през тая врата и съответно ето я и църквата на Божи гроб. Това е църквата на Божи гроб, това е двора на църквата. Тук е бил, ето ги двете кубета, нали, фактически. Така че тук е бил Голгота. Тук е бил убит кръста на Исус Христос. Съответно тук от голямото кубе, което на юг е бил възкръснал. Той е бил положен тук и на третия ден е възкръснал. Това е църквата на Божи гроб. Ето параклиса на разпятието и параклиса на възкресението. Това е Божи гроб. Тук. Като интересното е, че над Голгота, т.е. под Голгота, Голгота е някакси на втория етаж се пада. А на преземния етаж е гроба на Адам. Това параклис е точно под Голгота. Тук е бил погребан цар Давид също някъде наблизо, там не точно тук, на 5 минути без према на Кемпът. Тук на приземния етаж на тая голяма къща, а фактически в горницата на същата тая. Това е долу е синагога, евреите се молят. А в горницата тук, ето това е сега, тук също трябва да отидем, е горницата, където Исус Христос е умил краката на учениците. Това е мястото, където той е държал прощалната вечеря, в деня, когато го разпъват. Това е фактически завета, новия завет в кръвта на Исус Христос. И 50 дена след неговото възкресение, пак тук е и 50-ница, излива се Святия Дух върху учениците и върху апостолите. Елеонския хълм тук е всъщност в подножието на Елеонския хълм, съвсем близо до долината Кидрон, е Гециманската градина. Това е също място, къде трябва да отидем. Ето тук се намери Гециманската градина. Ето е Кидронската долина, между Елеонския хълм и Храмовия хълм. Тук бива арестуван Исус Христос и съответно той започва да се явява на учениците си след смъртта си, като на 40-тия ден те се изкачат на Елеонския хълм и той се възнася пред очите им на небето. И той се възнася пред очите им на небето. Това е параклиса на върха на Елеонския хълм. Тук трябва да отидем. Че всичките тия неща, където ви говоря, между другото, те са в границите буквално на 1 квадратен километър, една квадратна миля, да го кажем. Много близо са един до друг и те са ключови неща, свързани с Евангелието, с християнската вяра.
Но има и други неща, които трябва да разбираме относно Елеонския хълм и Израел и Иерусалим. И те са свързани вече съответно с второто пришествие, което според Захария 14 глава отново е пророкувано да се случи на Елеонския хълм. Ето е Захария 14 глава. Вижте как се казва. Ще застанат нозете му на Господа в ония ден на Елеонската планина, която е пред лицето на Иерусалим от към изток. Значи, второто пришествие, според Захария 14 глава, ще се случи на Елеонския хълм. И там ще бъде и този милениален храм, който ще бъде фактически тронната зала на милениалното царство. Така, други места, които може да посетиме, са Хиброн, Ерихон може да се отиде, там където евреите са минали, нали, те са преминали през реката Йордан, след като умира Моисей. И фактически тук те ни обикалят около Ерихон, тръбат тръбите и Ерихон се разрушава, Бог разрушава по времето на Исус, на Виевия син. Значи фактически това е символиката на празника на тръбите. Той символизира завладяването на земята на завета, което за нас типологически представлява възкресението от мъртвите.